20-годишен служител на отделението. Разкажете ни за вашата работа, какво ви носи тя, има ли удовлетворение, как се чувствате? Ами, работата на акушерката е призвание. То е едно вълшебство. Ако няма който те запали, няма как да започне тая любов към професията, няма как да се упражнява дълго време. Моята работа предимно е работа в родилна зала, много динамична и много отговорна. И човек там никога не е научен. Там се учи всеки ден. А вас кой ви запали към професията? Ами, може би първото раждане, което гледах, бях само на 17 години. Станах студентка и първото влизане в родилна зала. Просто беше любов в поглед. Реших, че това трябва да работя. Това точно конкретно воденето на нормални раждания. Разкажете вашето наблюдение. Българката кога ражда вече? Ами, скоро ми се наложи да вадя статистически данни, специално за Пловдив, за 2019 година и дават средна възраст на раждащи първото дете 28 години. Сега ние сме държавна болница и поемаме голям контингент от пациенти. При нас има голяма амплитуда между възрастта на най-младите и най-възрастните майки. Като миналата година най-младата майка е 13 годишна, тя лежа бременна при нас на 12, но роди реално на 13 години, а най-възрастната ни е на 54 години. Така че... Избират ли асистирана репродукция българките тези, които не могат да имат по нормален път? Да. За съжаление, това е бъдещето. Защото много голям процент от българките са с репродуктивни проблеми от ранна възраст. Значи, имайте схващането, че само жени в зряла възраст имат нужда от... Има случаи, в които и доста по-млади. Но да.